председателят на Държавната агенция Разузнаване Драгомир Димитров ще бъде предложен за генерален консул на България в Мюнхен, съобщи БНР, позовавайки се на правната система на Министерския съвет. Смяната на постовете трябва да бъде съгласувана с президента. До месец май 2017 година на поста генерален консул в Мюнхен бе Антуанета Байчева, но тя стана началник на политическия кабинет на външният министр Екатерина Захариева. Припомняме, че на 26 януари 2012 година Драгомир Димитров пое поста от генерал Кирчо Киров. Димитров е кадрови разузнавач. През 2002 година за кратко е ръководител на полицията във Велико Търново, а по-късно се връща в разузнаването.